Здравейте, мили хора! Темата, която сега ще разгледам за вас е приятни изненади в близко бъдеще за вас. Без значение в какъв аспект за момента. И така, и също така да ви благодаря за хубавите коментари и лайковете и абонаментите. За мен те са важни, благодаря ви. И също така е хубаво, радвам се като ми кажете до каква степен ви резонират, нали, самите разходи. Също така може да ми давате и да ми давате коментари, в смисъл коментари свързани с това какво четене искате да правя за вас, например. Може да ми давате някакви идеи. И така. Приятни изненади в близко бъдеще за вас. Започвам с темата. Така, тук, ако случайно ме гледат хора, които са имали проблеми да кажем, с хора, които познават отдавна, може да е с деца, или пък, но по-малко ми изглежда вероятно да е свързано с деца, по-скоро с хора, които са им роднини, или с хора, които познават от много давно, без значение дали ще е от училището. Били са им доста близки, тук имало доста сериозни конфликти. Може да е сродната им душа, например, също, но тук по-скоро има сериозен конфликт, който се е разигравал. Имало е безсънни нощи, страхове, неприятни приказки, битовизми, че и по-сериозно смисъл. Може да има и блокиране, нали, на ситуация. Така, тук ще има някакъв вид възраждане на такава ситуация. В смисъл ще се пречисти тази ситуация. Ще започне по нов начин. Така всеки ще си получи каквото си заслужава. Общо взето. Божа работа. Така, но определено тук според мен имало блокиране, имало конфликт и блокиране на ситуация. Може да има буквален смисъл спиране на контакт и просто сега ще има развръзка в тази ситуация. Наистина ситуацията е била доста конфликтна, доста неприятна. И са били замесени доста повече хора. Естествено всеки искал да бъде победител, нали, това. Да, определено тук чувствата са били, в смисъл имало е повече, не е имало толкова приятни емоции, чувствени. Но предстои тази ситуация да се развие в друг аспект, да се пречисти и всеки да си получи това, което заслужава, така както казах.
Другото, което виждам. Сега. Това не бих казала, че е много приятна изненада, но мили дами, да кажем, че ако тук има дами, които са, например, с земна стихия, например, или дори да не са земна стихия, да са така заможни, стабилни, да се развиват. Ако става въпрос за любовна връзка или нещо подобно, тук към вас ще дойде мъж, който е така доста словоохотлив, умее да може да има няколко жени едновременно, без проблеми. Определено крие нещо. Така че ще очаквайте скоро време посещение от човек, който е доста ловък, умее да ласкае. Може да е някакъв вид менеджер също. Ако случайно пък става въпрос за работа, защото при едни ще прииграе, нали, любов, при други може и работа да е, може да се към вас да се прояви човек, който определено използва не много хубави, не чисти похвати всеки път, в принцип, но обича да се конкурира при всички положения. Така че тук ще има някакъв вид схватка. И определено дали ще е в любовен план, не? Тук ще има някакъв вид конкуренция. Така че всички да си имат в предвид. И така, ако тук се е разигравал някакъв вид любовен романс, който са били участници много хора, имало любовни тривани, четириваници, айде петолъваници, не знам вече, но става въпрос, че тук са замесени доста хора. Казах близко бъдеще до 3 месеца, ако е било до 3, да кажем в средата на този период, например, след преминаването на етапа с конфликтите, лъжите, измамите, наместа на други хора, някакъв човек, който обича да обича. Той е общо играч любовник, да кажем. Човек, който обича да има повече жени. Най-малко 3, да кажем. Образно казвам, да кажем, че той обича просто да е важен за жените. И просто така използва различни методи, само да се покаже. И така, този период ще премина на друг етап, да кажем, приключва този етап. Ако става въпрос за любов. Ако вие, мили дами, сте били тайната жена и също имам някакъв вид застой в тази ситуация, която е имал намесени други хора, към вас идва. Да, някой ще приключи този етап, ще приключат тази връзка и ще преминат към към тях ще дойде друг мъж. Така. Да, вие, мили хора, ще се почувствате тук победители, ще получите сериозно предложение, ще се почувствате отново значими и важни за даден човек. Ще получите една прекрасна, дългоочаквана и приятна среща, на която ще ви покажат колко сте ценени. Дамите ще се почувстват отново влюбени, а мъжете, които ще ги ласкат, пък ще бъдат доста активни, харизматични и общо взето не приемат откази. Но на края на периода тук ще има приятна изненада среща между двама личности, които наистина ще си допаднат и ще им бъде доста приятно. Ще се почувстват като победители. Общо взето среща ще е, може би, някъде на публично място. Също, ако става въпрос пък за работа, да кажем, че тук пак, естествено, ще получите овациите на хората, които са около вас, като служител.
Ако жената тук е с някаква хуманитарна професия, да, определено ще получи, може да получи някакъв вид бонус също, може да получите бонус. Да, и може да празнувате някакъв вид награда или дори, хайде да кажем, бонус и повишение на заплатата, например. Да. И така накрая може да излезете с приятели, за да отпразнувате. И така, общо взето, ако сте имали негативни събития, свързани с намесата на различни и на много хора, дали ще бъде в работа, но общо взето в отношенията ви, в какъвто и да е аспект, този етап ще приключи, ще преминете на друг етап, емоционално ще си тръгнете от това. И в последствие края на периода, за който говорихме, ще преминете към празнуване на победата, която ви предстои в случая. Дали ще бъде професионален или ще бъде в любовен аспект, скоро време ще видим. При всеки ще се изиграе по определен начин и така. Това беше от мен. Всичко хубаво желая!